Аньосейо! Това е моя приятел Сам, който е дошъл специално от Корея, за да направим един тропически сок с нашата сокоизтисквачка Кювингс. 요이땅! Йойтан? 아니야, 요이땅! Да започваме! This is pineapple. Apple. 용과 막걸리. Маколи? 아니 막걸리 원샷. С моя приятел Сам сме пред Народния театър и правиме сока. Междувременно той ме учи и на корейски. Саранео! С сокоизтисквачката на Кювингс тип свободни ръце може да направите сок навсякъде. 건데. 맛있다. 맛있어. 최고야. Ако искаш да видиш други рецепти с моя приятел от Корея Сам, остави червено сърчице в коментарите. 파이팅!